Така. Много ви благодаря за тези 10 абоната. Поне събрахме 10 абоната и съм си в моя YouTube канал. Не казвам, че на всеки 10 абоната почвам да правя по повече епизоди. Значи имаме 10 абоната. Ще правя на ден, не сега вече късно вечерта 1 часа и нещо, ще правя на ден по 5. Ще се старая да съм между 4-5 клипа, ако мога. И какво още? И нищо няма са по-меня. Само ще вкача, ще правим повече епизоди. А пък може би на 20 абоната ще направя един стрим в Twitch TV. Дали може да направя стрима тук в YouTube, но ще се опитя, че ще го правя така, че надявам се да ви е харесало това, което казвам, защото това смятам да правя и нищо друго. Канала ще си седи целия пълен. Завинаги няма нищо да се променя по него. Ще качвам епизоди дневно, абонати, ще говорим с хора и се надявам на показателите ми да се качат отново. За 3 минути, за 4-6 минути. Знам, минута и 5 секунди. И така се втигат. Рейтинга трябва да се втига. 10, 13, 23, 60. Еми, харесванията са малко, не харесванията. Коментарите. Абонатите горе-долу стават. Добре, тук го гледам. България още 100%. Еми... Или това е най-хубавата програма. С другата благодаря на човека, който гледа клипа, но толкова много усилия положих това да взема отново да снимам. Така че надявам се да ви хареса, да ви е харесало това видео. И да, много се надявам да ви харесват такива видеа, които правя. Просто защото гледам да има винаги клипове. Не гледам да няма, съжалявам, просто как да ви кажа, всичкото това просто искаше време и съжалявам, но пък сега вече мога да снимам повече, по-голямо напредък имам. Затова
Надявам се да им се дигне повече показанията, абонатите и така нататък. Добре, ако ви е харесало това видео, го пускам точно сега. Почти вие може да го видите малко по-късно, докато са лодни. И това беше. Ето, винаги откоре оставям, абонирайте се. Не забравяйте това да го направите. Хайде, бай-бай.